Роден съм в Босилеградско село Глождие, окръг Врански. И 40 и коя година беше, освободи се границата там, понеже ние сме били българи, обаче ни завладели сърбите. Тогава се освободи границата и мене ме взема за войник у Самоков служи. 2 години действаща служба и като изкара тия 2 години, вместо да се уволним, премина в запаса. Отидоме на гръцката граница. Оттам стояме 2-3 месеца и оттам ни изпратия на фронта да одиме. Като отидоме на фронта, минаме през Крива Паланка, Кюстендил, Крива Паланка, Куманово. И като гледах как гинеше народ от войниците, как падаше и от лево и от десно, аз се чувстваше като смръзнал човек, косата ми наштръкнала нагоре и хлеб не може да ни достават на позицията по 2-3 дена, ама ние гладно чувствахме, беме изтръпнали хора и чекаме кога вече ще паднеме. Имаше заповед, кога падне другарът ти до тебе, ти да се не заминаваш с него, да го дигаш, да го такова, ако е жив и такова, след нас идеше, имаше санитари, които си гледаше тази работа и прибираше ранените. И като ви казвам всичко това, дойде в мене, нема да забравя този час, дойде една като верица в Бога в мене и съм ми казал едни думи, които нема ги забравя, докато съм жив. Господи, ако ти ми го пазиш, жив и здрав да се върна при татко и при майка, аз вечно ще ти служа. Тия думи съм изговорил. Господ чу молбата ми, опази ме през всичките дни и ме завърна при мама и при татко и при братята и при сестрата. Но след не много време излезна заповед от сърбите. Наново не признават ми службата в България. Наново да служи в сръбската армия. И аз като разбрах това, не ми се ще да одим пак в казарма. Войчевете се бея преселили, нелегално минали границата. Нелегално. С цели семейство, с деца, с багажец ръчен, който им е бил най-необходим, минали са границата и дошли в Метковец Ломско и там хората ги приемали, поземлили ги по 30 декара земя, им бея дали, къщи им бея направили на тия семейства, които са като моите войчеви. То има много и други, от други села даже и я реши да дойдем при войчевето само и само да не служим вече в сръбската армия втори път. И като дойдо при тех, имаше 3 войчева. Всичките войчева ми бяха благословени с целото семейство, с съпругите си, с децата. И аз като дойдо при тех, видех, че е това добро нещо, хубаво нещо. И почна да се молим с моята сестра. Това го каза на моята сестричка, че аз ще отивам в България вече и дали ще се връщам назад, дали не, това се не знае. И та моята сестричка
вече, бате, къде водиш ти, аз съм с тебе. И само за една седмица, като и каза аз вече, че се почне молим тук, она дойде и она Метковец. Реко, сестро, аз ще поемем този път, че се молим на Бог. Она се съгласи и она само за една седмица молитва, Господ ми благослови с Дух Свети. И понеже тя се ожени тук от Метковец Данко си от тук, от този квартал, който си замина, няма го обича помежду нас. Решия да дойдат у Метковец заради мене, да сме си заедно. Правия къща у Метковец. Живея известни години и се върна, решия да се върнат на Враца тук вече. И аз им казвам вече, положението в Метковец една година, не помня годината, дадова 300 грама жито на трудов ден. 300 грама на трудов ден. Я работим самичък. Съпругата гледа дъщерите си. 3 дъщерини Господ даде да отчуваме. 3 дъщери. Тя нема трудови дни, само аз работя. И тия 300 грама нема само за мене да си храним, за семейството. Хората тогава от стопанството ме дадова и жито ми дадова ми кюмур за отопление, дърва и аз се заборчих. И на другата година работим и хората си получават заплати, получават си сирене, получават си олио, получават си захар, това се даваше всичко, жито, всичко, царевица. А аз само се подпишем на ведомостта и они си го държат хората. И годината, когато приключи, само 9 кофи ми дадова жито, съм заработил за цяла година 9 кофи жито. Една кофа жито 15 кила. 15 кила тегли. И аз се заборчи много тогава и реко, зимно време нема работа. Реко, аз си направя една сметка, ще бегам не до града, където се работи на държавна работа и зими и лете, нема спиране. Вали, ве, ти трябва си на обект. Дават ти облекло хората, дават ти обувки и дават семейни за децата, семейни добавки. Това е една придобивка за мене. И реши това и сподели с моята сестра. Па го сподели с нея. Тя решили с Данко, с зета, къде одим аз и те да са с мене. Продават тук къщичката и да одат с мене. Бе решил да ода в Русе, там работи 2 години, 55-та години и 6-та. И хората ме молеше да останем, жителство, апартамент, да ми дадат 20 години да го изплащам, по 14 лева на месеца да ми отрежат от заплата. И аз бе решил вече, че си селявам от Метковец. И те настояват вече, че върват с мене. Къде водим аз и те? И най-после ми предложи тук. Ако щеш, вика, бате, да дойдеш при нас, кеп ти си построй къщица от двора самостоятелно, кеп ти настрой над нас отгоре втори етаж. И аз си направи сметка, изходно е за мене това. Да настроим етажа. Покрив готов. Беше открито всичко. И реши да останем тук, вече да настроим
етажа и тук да остане. Набави материала, всичко, което какво ми трябва, си направи сметка и бех бригадир тогава, повиках бригадата. У понеделника свалиме циглите отгоре, как се строява, циглите, летвите разковаме, мертаките разковаме, всичко и изидаме. В събота укрихме как беше. В събота укрихме къщата. За 6 дена разваляне, зидане и покриване. За 6 дена ма беше организирана работата. Беше направи добра организация и съм благодарен на Господа, че Господ ми е помагал в целия мой живот. Дал ми е здравословно състояние, дал ми е бодър дух. И сега телото е немощно, но духът е бодър в мене. Благодарим му за всичко това. Това е. Комунизма в Враца много ни третираше и много са ме викали в Държавна сигурност, в прокуратурата и искаше да подпишем декларация, че се отказвам от вярата, че няма да хода по Божието дело, няма да приемам хора у дома. А я им казвам, ако ми дозволите да си с 2-3 реда допълна на декларацията, че не може да се откажем от вярата, че продължавам и занапред, че подпишем декларацията. Ако ми не дозволите да подписвам нищо, няма да я подпиша. И они ми казват, нищо ти не разрешаваме да дописваш, а само ще я подпишеш. И аз им казвам, няма да я подпиша тогава. Ба Василе, тогава ще трябва да те обесиме за назидание на площада пред паметника Ботев. Там ще бъде за назидание на гражданите, че ти отказваш да подпишеш тази декларация. И аз им казвам, вие сте власт, може да ме качите на бесилото, може да ме свалите. Това сте вие закона, който изковавате закони. Но ако направите това дело да ме качите на бесилото, аз ще ви бъда много благодарен, че час по-скоро ще си отивам у дома горе, защото моя дом е горе на небето при Господа Исуса Христа. И хората ги беше много, се търмозеше и ги беше яд, че не може да ме сплашат с нищо. И тогава един от тех, беа двама прокурори, един от тех рече, ба Василе, ние без това подпис ще си оформиме документа. И слезна доле на улицата от втория етаж на прокуратурата, слезна доле на улицата и доведе двама случайни минувачи по улицата и разказа им прокурора за какво ще сложат подпис на тази декларация, че не ще да я подпишем, така и така. И те подписаха хората, те ги освободих и си отидох. И на мене ми казват тогава, да, Василе, от сега нататък, ако те фанеме негде, ще проповедваш, или ходиш, или приемаш у дома вярващи, решетката те чека, друго нищо. Но Господ не допусна това, което ме заплашиха хората до ден днешен. Благодарим на Господа, че ми е дал тази жива вяра в Господа Исуса Христа.
are in your hands. Voilà. They don't